Здравейте с въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Себастиан Фетел и Астън Мартин от Стоян. Дали Себастиан Фетел ще намери сили да натрупа точки в сегашния си сезон с британския отбор? Значи, при всички случаи Себастиан Фетел смятам, че вече намира верния път на работа на Астън Мартин. От една страна, самият автомобил на Астън Мартин се промени доста позитивно в последните седмици, в последните месеци, спрямо това, което беше по време на тестовете преди началото на шампионата, защото те намериха това магическо решение с Z-подовете, отрязването на пода след така зоната, която е спомената в правилата, че трябва да започне стесняването на пода. Реално го стесняват с 10 см. Писахме подробно за това в списанието ни. И след това пода върви успоредно на уста двете му страници до задната част на колата. И това стабилизира много колата. Всички отбори във формулата, между другото, възприеха това решение на Астън Мартин. Астън Мартин стъпка по стъпка намери по-добра скорост в сравнение с това, което беше в началото, а от друга страна Себастиан Фетел свикна с колата. Значи в първите 3-4 състезания той категорично беше по-бавен от Ланс Строл, нямаше това добро усещане в автомобил, което наблюдахме, примерно в Баку, където направи едно наистина великолепно състезание. Така че със сигурност Себастиан е в състояние да спечели доста добри точки, да издигне отбора на Астън Мартин в една нова орбита, пак в средата на колоната, но по друг начин, да има усещане към този толкова скромен тим от Силвърстон допреди няколко години. И това е целта на неговото участие. Между другото, той беше на крачка от това да спечели в Баку, защото вероятно малко хора знаят, че хидравличното налягане в колата на Серхио Перес беше започнал да пада толкова агресивно, че ако състезанието беше още една обиколка, той нямаше да завърши. И не случайно той спря на изхода на пита, след като вече премина през кариерния флаг. Така че ако пък Себастиан беше стигнал до победата, щеше да е още по-впечатляващ този резултат, който постигна. Свиква с колата, свиква с отбора. По принцип той е много комуникативен. Така, отборите, с които работи, самите механици и хората, с които комуникира, с много добри впечатления от него. Това също помага много в развитието на кариерата му. Така че има всички предпоставки за добро представяне в следващите етапи от шампионата. Още повече, че идват писти, които би трябвало да са чисто теоретично по-удобни за Racing Point. Франция, Силвърстон са трасета, където може да се представи по-силно. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.